Госпожо, как се казвате ви? Еленка Димитрова Станева. Откъде си? От Новачене. От Новачене. Дадох ти билка за камъни в жлъчката. Да. Ти знаеш ли, че имаш камъни в жлъчката? Ами като дойдох при вас, вие ми казахте. Ема преди това си водила на лекари. Ми само знам, че получавам възпаление на жлъчката, не че имам камъни. Добре, имаше алергия. Ми имам, но нямам никакви облегчения от лекарства от пана. Да. Добре, дадох ти билката за жлъчката. Да. Какво стана? Ами 3 дена я пих и на третия ден почнах да изхвърлям вече камъчета. Колко камъчета изхвърли? Ами не можах да ги прочета, че са много. Те са по-едри от ячмяно зърно. Така. Едно колкото череша си изкарах? Едно изкарах, преди да изкарам този камък големия, колкото череша, изкарах колкото на кайсия ядката. Да. Преди това и то големия камък, след това го изкарах колкото череша. Колкото череш. Да. Какво станах с камъните, когато постояха 2 дена? Ами аз ги запазих в едно малко бурканче, че като дойда тук на проверка, ви ми казахте след 10 дена да дойда, да ви ги донеса да ги видите, понеже аз не съм виждала дори път, чудно ми е. Да. Обаче като ги погледнах с нощи, те се стопиха, просто станаха на вода. Аз за това ти задавам този въпрос, защото много хора викат, ще ми се запуши жлъчката. Дори и да заседне този камък в канала, ти какво казваш? Че става на вода. Да, станаха на вода. Размекват се и стават... Ама те просто гъвкави са, въпреки че е такъв голям камък, той е гъвкав. Да, не може да запуши жлъчката. Да. Плюс това, тази билка изкарва и камъните от каналите на черния дроб, а не само от жлъчката, да. Което при операция не може да стане. Сега, аз ти казваш, че имаш камъни в бъбреците, когато те преглеждаш. Да, да. Сега ти усещаш една болка под дясното ребро и надолу по слабината. Да, парени. Да, парени при уриниране. Да. Това означава, че докато си правила рецептата за жлъчка, е започнал да се разтопява камъка от бъбрека и е тръгнал да излиза и този камък. Да. Това не е лошо. Въпреки че имаш болки, това показва, че се изчиства и бъбрека. Да. Разбираш ме, нали? Да. Аз нарочно го казвам това нещо, за да го чуят и други хора, защото и при други може да стане същото. Да. Много ти благодаря. Да. И аз ви благодаря, че ми помогнахте.